Благодаря ви, че дойдахте на втората ни пресконференция. Сега ще ви кажем с няколко думи какво се случи след първата. За съжаление, един от нашите съмишленици е тежко болен, дигна кръвното, се намира в хипертонична криза, заради това не може да присъства. И за съжаление 500 хиляди българи са в подобна ситуация, благодарение на управителен съвет на БНБ, който в продължение на 3 месеца осъществи едно престъпно бездействие. Сега, прави впечатление, че напоследък много политици излизат преди изборни студия и говорят на наш гръб. Това трябвало, онова трябвало да се случи. Даже говорят хора, които изобщо нямат нито финансова, нито юридическа култура и съответно образование. Ще ви помоля тези политици да не се упражняват на наша гърбина, а просто ако искат да правим срещи с тях, може да ги направим. По същия начин бих желал и БНБ да се сети най-накрая, че трябва да направи срещи с нас, тъй като всички нормални институции в тази страна направиха срещи с нас, видяха, говориха. Ние можем спокойно да застанем и да им обясним, ако те не могат да направят оздравителен план, да го направим и ние. Ще ви кажа, след предната пресконференция, съответно ни се обадиха от Комисията за финансов надзор, господин Стоян Мавродиев. Направихме среща, въпреки че по закон те не са основни водещи в тази работа. Даже практически те се занимават с застрахователите и инвестиционните посредници. Въпреки това обаче, намериха време да говорят с нас и нещо повече. Оказа се, че имат няколко варианта на оздравителен план за КТБ. Същевременно БНБ непрекъснато обяснява, че няма никакви планове и че нищо не зависи от нея. Да не забравяме, че член 44 от закона за БНБ, основния закон за БНБ, казва изрично, че не може да иска управителна и управителен съвет на БНБ, съвети, консултации, каквото и да е от Министерския съвет, Министерството на финансите и други институции, както и обратно, те не могат да му ги дават такива. Не знам защо това не може да се разбере от обществото. Разбирате ли, че в момента стоят много просто нещата? Ако КТБ фалира, над 10 милиарда ще загуби страната. Над 80 хиляди работници ще излезат на улицата. И то в една тежка, невероятно тежка зима. Ако междувременно се направи най-елементарното, което се направи към ПИП, и банката се отвори оздравена с една нормална подкрепа от страна на БНБ, няма да се загуби нито лев. Още повече, че във фонда за гарантиране влога има достатъчно пари за една такава елементарна подкрепа, което просто си останат парите в банката. Те могат да бъдат депозирани и много други варианти, които аз сега няма да се спирам, се спрат и други специалисти на тази тема. Значи от една страна стоят 10 милиарда, които ще загуби обществото и страшно много нерви, притеснения, ще има умрели, било от инфаркти. Напред сметка, какви дела след това ще започнат срещу България. И пак ние ще ги плащаме, както ние ви предупредихме тук преди месеци, какво ще стане с наказателната процедура, как ще бъде образувана такава. Ето сега тя е факт. Ние нито сме щастливи, нито се радваме от това, но крайно време е да се разбере, че в България чиновниците трябва да бъдат назначавани хора, които могат да се справят с задачи, които могат в ситуация на стрес да реагират и да бъдат стабилни. За съжаление, това не го виждаме. Значи в интерес истата видяхме и при министъра на финансите Порожанов също реакция бърза, която явно показва, че има желание за действие. Има всички възможности още сега, първите 2 седмици, от днес нататък говоря, банката да бъде оздравена и отворена, защото в противен случай ще настъпи техническия фалит. Сега, за да ще продължим по-нататък, сега ще дам думата на господин Тренчев да каже няколко думи. И се радвам и благодаря, че той е тук при нас и много се надявам, че синдикатите ще ни подкрепят в нашата тежка битка. Да, уважаеми представители на мас-медиите, аз съм тук в качеството ми на синдикален лидер, за да ви уведомя, че в по-малката банка, в по-голямата имаме отдавна, Търговска банка Виктория имам предвид, има синдикална организация, не една, има създадена в централата, има и в клоновете и първите резултати от тази синдикална организираност са на лице. Уволнен е шефа на отдел правен, нещо, което разбира се си давате сметка, че никак не ме радва и ме задължава да включа всички възможни средства и оръжия, с които разполагам, включително и международни. На уважаемите квестори искам да кажа, че междувременно съм и вице-президент на Европейската конфедерация на профсъюзите, така просто за информация.
и че при нас практиката е да се бориме и за всеки отделен човек, а не само за организации. В тази връзка в понеделник, т.е. утре, ще се срещнем с квесторите. Освен това, в момента в залата присъстват, разбира се, наши членове от Търговска банка Виктория, но ще входираме писмо и до БНБ. В случая считаме, че е потъпкан Кодекса на труда и това няма просто да остане така. Бих казал още няколко неща вече в контекста на тази пресконференция. Уважаеми господин водещ, аз бих допълнил към формулировката, която направихте престъпно бездействие на БНБ, бих добавил престъпно принудително бездействие. Принудително бездействие, защото тези хора не действат, не защото не знаят, че трябва да се действа, а защото не им се позволява да го направят. А от тук нататък журналистите си правят изводите. Второ, искам да ви кажа, че радвам се, че вие предлагате планове за оздравяване, но такъв беше предложен от експертния съвет на работодатели и синдикати и лично изготвен и редактиран от господин Хърсев преди повече от месец и половина, чрез тъй наречения меморандум. Искам да уведомя журналистите, че предполагам в близките дни, защото в момента се работи от видни експерти, направо ви казвам господин Ангарски, Хърсев, Валерий Димитров и други, които ние сме привлекли, формата, тъй наречения формат 4+2. И там много ясно и категорично, според българското законодателство, е доказано, че твърдението на господин Искров, че трябва специално законодателство и че трябва да се изчака парламент, който да гласува специални закони, не е правилно. Че към момента българската нормативна система разполага с всички необходими възможности и инструменти да се намеси и да реши казуса КТБ. Това го казвам малко като изпреварваща информация. Предполагам на специална пресконференция ще бъде този материал огласен, защото, разберете, цялото общество, като изключим отделни негови екземпляри, вие ги знаете откъде са, те са от БНБ, от прокуратурата, от МВР, от бившето правителство и от определена политическа партия най-вече, са силно заинтересовани да се стигне до тази трагична развръзка. Тия хора не си дават сметка, че ще пострадат стотици хиляди български граждани, които нямат нищо общо и влогове нямат дори и така нататък, но техните компании силно зависят от банката. Това нещо аз се затруднявам да го квалифицирам. Какво може да е това престъпно деяние, тази безотговорност, и това единствено ме навява на мисълта, че наистина алчността е по-силна от инстинкта за самосъхранение. Ужасяваща история. Ние трябва като общество да си дадем сметка, че ако този пъклен сценарий на тия хора, на тая организирана престъпна група се състои, пораженията върху тая нещастна държава ще бъдат огромни. Огромни ще бъдат. И затова ние имаме дълг като хора, като живеещи в това нещастно общество, 26 години мачкано от всякъде и крадено и грабено, да направим всичко възможно това да не се случи. Искам да кажа на хората, и с това завършвам, които работят в компаниите, засегнати от кризата КТБ. Разбирам тяхното изчакване. То е характерно за българина като народопсихология. Разберете, тази престъпна група, която причини проблема, тя не желае да отстъпи. Тя иска да върви до край. Единственият начин да се спре е чрез активна борба. Хора, не очаквайте там горе нещо да измислят. Единственият начин тези хора да свършат работата благоприятно за българското общество е чрез натиск. Уличен, организиран, протестен натиск. Няма друго нещо. В тази връзка ние ще разпратиме до всички
заинтересовани, заводи, ведомства, които са засегнати, един призив, обращение и в по-нататъчни протести, които няма да спрат с планираното утре, нали, така, протестна проява, да се намесят активно, защото десетки хиляди хора да кажат не, тази държава не може група престъпници да я правят на маймуна. Това е. Благодаря ви, доктор Тренчев. Мисля, че беше перфектно. Това е нашето мнение. Заповядайте на колегата Божидар Томалевски, също пострадал от КТБ. Историята помни бойците, а не робите. Гордея се, че тук до мен са адвокат Сербезова, адвокат Божилов, адвокат Михайлов. Гордея се, че госпожа Хундова и Ралфа Хундов са тук. Гордея се, че има хора са подвижници от КТБ и от Виктория и най-вече доктор Тренчев, които са осъзнали, че са граждани и имат права, а не само задължения. За всички останали, които отсъстват, ще кажа, когато разберете, че вашите проблеми могат да се решат, когато станат наши, а нашите станат ваши, тогава ще бъдете граждани. Когато дойдете на площадите, заедно с нас, тогава ще бъдем един народ. Да допълня казаното до тук. Видно от всичко е, че Европейската комисия работи по-бързо, отколкото българските институции. На 14 август тя бе сезирана и вече има отворена процедура. Мога да ви кажа, че сме изпратили десетки писма, предложения до БНБ, включително и покана за доброволно изпълнение. Абсолютно нищо не се е случило. И сега казвам пак, господин Искров пак излъга. Твърденията в публичното пространство, че българското законодателство не е адаптирано към европейското, е лъжа. България влезна 2007 година в Европейския съюз. 2009 година влезна в сила Лисабонския договор. 2 години е срокът, в който трябва да бъде транспонирана и адаптирана българската законова уредба към европейската. Нещо повече. Европейската има примас по прилагане. Така че нека да разбием този мит и тези твърдения, че видите ли нямаме инструменти и дайте да изчакаме изборите и тогава да прехвърлим политическата отговорност на някой друг. Твърда най-отговорно. Господин Искров лъже. В момента БНБ разполага с достатъчно адекватен инструментариум, законов, с който може да отвори банката, а не да я води към технически фалит. И нека не съм лош пророк, но смятам, че ако допуснем да минат изборите, ще има фалит на банката. Утре излизаме, протестираме, в момента и във Варна протестират. И ще бъде всеки ден така, опъваме палатките и уверявам ви, може и да няма избори. Благодаря ви. Давам думата на моя приятел, съмишленик и заедно организатор групата КТБ Лайф, Даниел Божилов. Заповядай. Здравейте на всички. Ами, за тази седмица, която измина, тя беше доста бурна. Вече си имаме открита процедура от Европейската комисия. Но за най-голямо наше съжаление, сценария, който беше заложен още при самата атака на банката, за сега е в пълна сила. Реално това, което се случва, въпреки откритата процедура и въпреки всичко, БНБ продължава да бъде безмълвно и категорично да отказва да прави каквото и да е по въпроса. Времето минава и реално според данните, които са изнесени към момента, банката на практика ще бъде с отрицателен капитал някъде към средата на месец октомври и тогава управителя на БНБ ще излезе пред всички нас и ще каже: аз се борих тя да бъде оздравена, направих всичко възможно, но в момента закона ме задължава да й отнема лиценза. Така че по този начин ще бъде предизвикан техническия фалит и тук не искам да ме взимате за лош пророк,
Но този анализ, върху който госпожа Ахундова по-късно ще ви даде подробности, е направен на база изкараните данни до момента от БНБ. Което пък опровергава тезата на БНБ, че те не знаят какво се случва в момента в банката. За да могат те да вадат тези данни, значи са пределно наясно какво се случва вътре, какво е положението с активите, какви са тенденциите и просто умишлено отказват да предоставят тази информация. Второто нещо, на което искам да се спра, е откритата наказателна процедура. Реално до момента експертите и държавните органи, както и медиите, обърнаха внимание само на първата част в нея, по отношение на нехармонизираната директива. Обаче, когато се прочете писмото на Европейската комисия, се вижда, че реално наказателната процедура е открита за две неща. Едното е, да, нехармонизираната директива, а второто е нарушението на член 63 от Договора за функциониране на Европейския съюз, т.е. нарушаване правото на свободно движение на капиталите. И това е по-сериозното нарушение, което буди съмнение изказването на настоящия премиер господин Близнашки. Как така ще се договорят с Европейската комисия, че санкциите да бъдат по-малки? Това е все едно, когато мене ме хване някой катаджия, че карам на място, на което е разрешено да се кара с 40, да карам с 100 и да каже, че аз ще се договоря с него да ме глоби по-малко. Де-факто нарушението е факт и е резултат не от нехармонизиран закон, не от липсата на законодателство, ами от нежеланието на държавните органи да го прилагат. Защото във втория параграф от писмото на Европейския съюз изключително ясно се казва, че специалният надзор, на който са подложени Корпоративна и търговска банка и Банка Виктория, е нецелесообразен и необоснован. И той е необоснован не защото не отговаря на европейските закони, а защото не отговаря на българските закони. И там изрично Европейската комисия на чист български език си е направила труда да посочи и на кои разпоредби в българския закон не отговаря. Реално Европейската комисия е наясно с това какво се върши в България, а на юридически език квалификациите нецелесообразно и необосновано означава един незаконосъобразен акт, който миналата седмица ние сме го атакували пред съда. Надяваме се съда поради големи обществени интереси и реалните опасности за обществото да разгледа това дело изключително бързо. Буди много голямо очудване в нас самите реакции на държавните органи и най-вече на БНБ. Реално те втората част, която касае необоснования надзор, изобщо не я коментират, все едно няма. Очудване се буди в нас и изказването на премиера господин Близнашки, докато от друга страна виждаме как финансовия министър се гъне и се опитва да направи нещо по въпроса, като се захваща с несвойствена за него работа, да организира среща между БНБ и акционерите в банката, т.е. фонда ЕПИК, на който отгоре на всичко господин Искров не отива. Това ли е начина за справяне с проблема? Някакси всичко това звучи изключително несериозно. От една страна финансовия министър се превръща ще в някакъв посредник, от друга страна управителя на БНБ бяга от тази среща, от трета страна Комисията за финансов надзор, която де-факто не следва да е водеща в решаването на този проблем и се налага да свиква консултативния съвет за финансова стабилност. Изобщо какво чакат БНБ? Те казват, че чакат указания от изпълнителната власт. Първо, те такива указания не чакат, защото не могат да получат по закон. И второ, цялата тая пасивност излиза, че те чакат някой друг да им свърши работата. Или може би чакат 20 октомври, когато ще излезе доклада на аудита, ще се види, че банката е с няколко милиона отрицателен капитал и тогава ще плеснат с ръце и ще кажат, нас закона ни принуждава да им отнеем лиценза. Реално това е сценария, който тръгна от самото начало. След като не мина възможността банката да бъде присвоена набързо, отидоха на варианта изчакване. И в тази връзка трябва да отбележа, че ние изключително сериозно настояваме
да се ограничат всякакви възможности за разпореждане с активите на Корпоративна и търговска банка и Банка Виктория. Защото де-факто тези активи са гаранция и за акционерите, и за нас, вложителите, особено тези, които са с влогове над гарантираните, че при фалит те ще получат нещо. Самото разпродаване или опити за разпродаване на активи означава пряко да ги ощетат и пряко да им бръкнат в джоба. А за съжаление целта е точно тази. И въпреки оправданията на БНБ, че тези писма и това решение, което са пуснали, са потенциално обвързани с някакви срокове и тези активи ще ли да бъдат разпродавани на един по-късен етап, ако се стигнало до еди какво си, еди що си, това са просто хвърляне на прах в очите на хората. На всички вече е ясно, които имат ясно наблюдение върху казуса КТБ, че банката се води към фалит, че този фалит ще настъпи някъде към края на следващия месец и че някои хора имат апетити да разграбят тези активи на изключително занижени цени. Ние това няма да позволиме да се случи и ще използваме абсолютно всички възможни средства да го предотвратиме. Ясно е, че някой иска да спечели доста на гърба на вложителите. Ясно е, че заради това сме заклеймявани като алчни, лоши. Обаче ние ще се бориме до край този сценарий да не се осъществи. И сега за икономическите подробности ще дам думата на госпожа Ахундова да ви запознае с всички парадокси в действията на БНБ и банковата система. Здравейте, уважаеми дами и господа. Ще се постарая да не повтарям части от анализа, които господин Ахундов предостави с широко ползване за директните загуби, които би претърпяла държавата при фалит. Към тези загуби изчислихме и елементарните суми при осъждане от страна на акционерите, т.е. капитала на банката плюс 10-годишната печалба на банката. Това е сумата 10 милиарда, но при завеждане на дела за обезщетения по първи и втори пункт на наказателната процедура дори не смея да прогнозирам какви са числата. Искам да ви кажа, че тези дни поне особено ярко се видяха разнопосочните мнения в рамките на всяка една политическа партия. Очевидно е, че цялата им кампания е изградена по отношение на тази група засегнати от КТБ, на разделението бедни хора и разплакани милионерчета. Имаше такава формулировка в изказване на Прокопиев. Очевидно е, че в рамките на една единствена партия двама или трима от лидерите пред екраните на различни медии дават съвсем различни становища и прогнози. Ако Борисов е за оздравяване на банката, Делян Добрев заявява, че незабавно трябва да фалира. Ако Радан Кънев е за фалит, Лукорски е за оздравяване. И според моето скромно мнение, сигналите са насочени към нас, за да може и двете групи ощетени да гласуват за съответните партии. Ще бъда съвсем кратка и ще се постарая съвсем простичко да обясня какво се случва според нас в банката. Вие не сте специалисти, финансисти, икономисти, всички. Никой не е длъжен да разбира тази проблематика и затова е още по-странно, когато лица, които нямат представа от икономика и макрофинанси, се критикуват или директно дават рецепти, както и вчера изказване имаше на професор Вучева за абсурда някой да иска от акционери да вложат 6,5 милиарда, както тя се изрази, това не е склад, а банка. Това е едно от най-абсурдните твърдения и искания от страна на БНБ, която се повтаря и от Искров, и от Калин Христов. И е смешно, ако не беше трагично, щеше да бъде наистина смешно. Направихме си труда да направим анализ на прословутите свързани кредити или по презумпция лоши кредити, въпреки че прокуратурата предполага като такива само 19 кредита. По най-лошия сценарий, който разгледахме, сумата на свързаните кредити още не значи лоши. Са около 1 милиард и 400.
банката провизира по своя наредба, т.е. при неплащане от 60 дни, 90 дни и 120 дни. На 120 дни е пълна загуба, т.е. провизирането, загубата е 100%. Ако считаме дата от 20 юни до 20 септември са минали 3 месеца, т.е. при най-лошия вариант провизирането трябва да е 50%. Ако 4 милиарда, както твърдят Прокопиев и компани, са лошите кредити, или 3,5 милиарда изнесени като първи данни от квестурата, то би трябвало тогава загубата на банката в момента да е 50% от тази сума. Би трябвало. За мен невероятно недоумение придобиват цифрите, които официално се публикуват в квесторските доклади и в отчетите на БНБ за банковата система в края на всеки месец. Забележете, за месец юни имаме загуба от 84 милиона в КТБ. Говоря за Виктория, не съм запозната с цифрите. Втория месец са 159 милиона, за този месец са 135 милиона. Значи, няма бележка, че това са данни или изчислени загуби въз основа на известните или пълните кредитни досиета. Цифрите са посочени като пълна загуба на банката и знаете, че капитала на банката намалява само с сумата на тези кредити, които се считат за невъзвратими, които няма да се върнат. В банката има останал капитал към 31 август 153 милиона. При тази скорост на обезценка тя ще бъде нулирана, тя вече е нула, т.е. не са излезли данните за септември, но по тази логика е близка към нулата. И в този контекст два въпроса. Пак са въпросните проблемни или свързани кредити. Защо са такива ниски цифрите на загубите? Ако са само за част от портфела, не би трябвало въобще да се публикуват. Или да има някаква препратка, че тези цифри, тези загуби са въз основа на 10% от кредитите в размер на еди колко си. И нашият анализ показва следното явление. Значи, това, което се извършва в момента в банката, всъщност дадено е време на определени хора да действат. В момента част от собствениците на активи ги укриват. В момента прехвърлят на чужди имена, фирми, на офшорни фирми и по други сметки. Но най-лошото, според нас, е това, че сумите, за които ви говоря, тези загуби, произтичат от неплащане на кредитополучателите с обезпечения. Тоест тези, които са заложили фабрики, мощности, земи, каквото искате, в момента не плащат. Каква е процедурата юридически? Има нотариална покана да платят, след това има съдебен изпълнител. Едно имущество от 10 милиона по ликвидационна оценка ще бъде 5, плюс-минус, така ли излиза? Значи вместо този кредитополучател да се изплаща всеки месец по милион, той събира тези пари в тези 3-5 месеца и сам той пръв получава предложение да плати сумата. И той откупува обезпечението си за 5 милиона, приключва кредитното си задължение, взима си обратно имуществото, а ние оставаме с минус 5 милиона неплатени в банката. И всъщност съм абсолютно убедена, че тези загуби, за които говорим, проистичат от спиране на плащанията на кредитополучателите с обезпечения в банката. Значи, това е единия много съществен момент. Вторият е, че всички тези фирми, които се водят свързани, фирми, касички, взели, предоставили други кредити, вероятно прокуратурата ще докаже нарушение. Вероятно има виновни, които трябва да си понесат вината, ако са нарушили изискванията за свързаност и така нататък, въпреки че в Закона за кредитните институции няма никаква постановка за свързаност. Всичко се базира на определението, което е в Търговския закон. И все пак тези фирми плащат. Дали са заделили, както казват, част от предоставения кредит за плащане на лихви или не, това ние не можем да знаем. Но в момента се извършва негласно източване на банката, още преди да е взето решение за нейната съдба.
Няма да коментираме и вариантите за спасяване. Те са абсолютно известни. Практически нищо няма да струва на държавата държавната гаранция. Държавната гаранция връща доверието на вложителите. Държавната гаранция ще позволи банката да функционира при едно единствено условие, вече чисто икономическо. Не може в тази банка лихвата да е 2,50, а във всички други банки да е над 3,36, 3,60, 3,80. Тоест при една разумна лихвена политика и гаранция от държавна страна, аз съм абсолютно убедена, че тази банка ще започне да функционира и да търси решение по тези казуси, които по преценка на БНБ или прокуратурата са нерешаеми или криминални, или извън банковата практика или логиката. И в тази връзка, тук, понеже забелязахме, уважаеми колеги журналисти, че вие редактирате естествено записите и интервютата, които даваме, или анализите. Разбираме, че част от анализите могат да бъдат недостъпни за хората, които не са длъжни нито от право да разбират, нито от финанси. И обръщате внимание на тази част, която е свързана с проблемите в нашите бизнеси, с проблемите в нашите отношения. Нека да ви помолим за нещо. Ако имате конкретни въпроси към нас, обръщайте се към нас. Ако трябва да дискутираме някакви финансови аспекти или някакви по-тънки проблеми, да го направим професионално и да го сведем до знанието на по-широка маса от хора, но в духа на трагикомичната ситуация, в която се намираме, аз имам едно предложение. Има вариант милиард и колко там, 200-300 милиона да се върнат и веднага да бъдат използвани за рефинансиране или за гаранция на банката. Ако Прокопиев и Ковачки си върнат кредитите, това е към милиард и 300. Съвсем прагматично предложение, понеже много така се обсъждат нашата тема. Това е. Благодаря ви. Аз ще помоля господин Ахундов да коментира това разделение, което правят на спестявания и инвестиции. Здравейте, бих искал да говоря за две теми, които не бяха засегнати до сега от дискусията. Повечето неща вече знаете. Знаете каква е цената на инфалит, знаете каква е цената на евентуалното оздравяване и знаете какви биха били последствията както за българската икономика, така и за вложителите, така и дори за лица, които не са пряко засегнати от кризата. Има само две неща, които бих желал в малко повече детайл да отразя. Първото е лансираното в медиите, че има една дистинкция, т.е. разлика между вложителите, които са така наречените малки вложители под 100 000 евро и тези, които са над 100 000 евро. Твърди се, че всяка една инвестиция, депозит над 100 000, т.е. депозит над 100 000 евро, ипсо факто инвестиция. Инвестицията, разбира се, е направена на базата на някаква оценка от инвеститора и той трябва да понесе, да кажем, риска от евентуалния фалит на банката. Това води до следващото заключение. Ако един инвеститор реши да направи въпросната инвестиция с депозит, който е над гарантируемия праг от 100 000 евро, то той, разбира се, е длъжен да направи една оценка на качеството на актива, в който той инвестира, т.е. банката, да види показателите, реалните на банката към момента и оттам нататък да реши дали това е банката, в която иска да инвестира парите или не. Когато инвеститора прави тези свои проверки, той се базира на информация, която му е достъпна, която би трябвало да бъде съставена от хора, които упражняват реален банков надзор, де-факто от БНБ. Като си има предвид, че дори 2 дена преди затварянето на банката, гуверньора на БНБ излиза с думите, почти парафразирам, че банката е перфектна, тя има достатъчна ликвидност,
тя функционира нормално. Затова няма нужда в медиите да се отразява факта, че инвеститорите, така наречените с голямите влогове в банката, са алчни, че не са си направили нужните проверки, защото това не е така. Всички ние се базираме на информация, която бива подадена в публичното пространство, информация, която спряга банката като четвърта големина в държавата, с прекрасно, смисъл, с може би най-добрата политика на кредитиране и с най-малкото лоши кредити. Другото, което искам да кажа, е, че за спрягането в публичното пространство на 6,5 милиарда, които са нужни, и асоциацията за тези пари като пари, които ще излязат от джоба на данъкоплатеца, безвъзвратно загубени. Значи, от възможните 10 варианта за процедиране с банката, само един е варианта, в който ще бъдат използвани пари на данъкоплатците и те ще бъдат безвъзвратно загубени. И това е фалит. Благодаря ви. Искам само да ви кажа, то не е даже допълнение, просто да говорим малко простички думи. Представете си, защо в момента отиваме в ситуацията на технически фалит. Представете си, че имате 1 милион лева депозит в банката и същевременно имате 1 милион кредит, който вие досега сте си го обслужвали абсолютно коректно и точно. Към този 1 милион кредит вие сте имали ипотека, да речем някаква фабрика или някакво цехче. Какво се получи при фалита, забележете? 1 милион депозит вие го губите, до 196 хиляди ще ви бъдат върнати, другите ги губите. 1 милион, който имате кредит, става изискуем. И във всички положения този кредит, вие евентуално ще загубите 800 хиляди лева при цялата това аритметика. Тоест, на практика, какво означава оздравяване на специалния надзор, който не беше направено? Трябваше да бъде направено от първия работен ден. Те трябваше да дадат възможност, когато имате вътре депозити, съответно да си направите прихващане към кредитите, защото представете си каква смешна ситуация стоите в момента. И от тази гледна точка, кредитите, които са няколко милиарда, естествено спряха да се обслужват. Тоест те, разбирате, говорим за един треторазреден холивудски екшън. Значи БНБ принудително направи така, че тези, които имат кредити, просто да не ги плащат. Защото, както каза госпожа Хундова, имат интерес след това, защото дали имаш депозити или не, във всички положения кредита ще излезе на безценица. Значи ние само може да съжаляваме, че не сме взели кредити при това. Замислете се от тази гледна точка, кои имат кредити, какви имат интереси и така нататък. Защо това се получава? Другото, което искам да ви наблегна много ясно, че от първия ден на банката започна да се ограбва тази банка. Какво стана? Бяха преведени около 60 милиона лева, тайничко, тихичко, през сетълмента, след като беше затворен. Това излезна в медиите и няколко пъти го говориме. Не знам защо специализирани органи незабавно не влязат и не видят за какво става въпрос. Тъй като има решение на управителен съвет на БНБ за преводи към фонда за гарантиране на влоговете, което те нямат право, разбирате, и това е престъпление по служба. И това се наказва по НК. И е крайно време някой да седне и го гледа. Защото другия момент какъв е? Другия момент е, че покрай тези пари вероятно изтеглят и други пари там. И ние не знаем какво става. Защото ще ви кажа, около 2 седмици след затварянето на банката имаше извършени плащания, които минаха в някои банки. И то за много малки суми. Лично аз имам такъв случай. Това означава, че някъде сетълмента пак е бил отворен. Не знаем какви милиони изтичат, защото за да пуснеш едното, минават други вероятно пари. Това са само предположения. Тук е място на специализиран орган да влезат и да видят какво правиме. И какво става? Защото те ще ограбват банката. Искам да ви кажа и друго. След предишната пресконференция ни се обадиха от съответно кабинета на господин Бойко Борисов за среща. Сега аз ви казвам факт, аз не правя тук предизборно студио и така нататък. Фактът е следния. Видяхме се там с икономическия екип на ГЕРБ, с господин Борисов и в продължение на 2 часа сме обсъждали тези въпроси. Не напразно сключихме едно споразумение от 4 точки. Първото е господин Искров първия работен ден да му бъде поискана оставката. И тук съвета ми към господин Искров, защото виждам след последното интервю, идеята му изобщо да не напуска банката и да си чака мандата още 1 година. Разберете, вие сте абсолютно вреден за банковата система и стабилността на държавата. Трябва незабавно си поете оставката, не да чакате политически сили да го направят. Вие трябва да я подадете в първия работен ден на парламента. Съответно, това беше първата точка.
А във втората и третата точка разгледахме точно това, оздравяването на КТБ и съответно в третата точка се разгледа ситуацията да се опазят активите, което между другото господин Борисов го говореше още преди, даже при предния парламент. Разберете, много е важно, защото идеята на тази организирана престъпна група е да обере банката, тия милиарди вътре. Тук въобще не става въпрос дали ние сме лако-мялчни и така нататък. Идеята е, че ние спряхме това нещо. С нашите протести, макар и не кой знае колко големи, надявам се, че в бъдеще станат доста по-големи, ние го спряхме. И това трябва да го разберете и трябва да ни подкрепи обществото. Сега, между другото, търсим и среща с СЕПИК. Предполагам, че осъществим, защото там е много интересно защо СЕПИК не се среща в крайна качество гуверньора, който разправя, че в продължение на 2 месеца се е скъсал от работа и там припадали хора от работа, а в същото време е засечен от наши съмишленици, има и снимков материал в Анталия и доколкото разбрахме, доста щедро обикалял с наши пари балканските страни, както между другото и подуправителя Калин Христов, ако искат да го отрекат това нещо. Такава ни е информацията. Сега ще дам думата на моята колежка. Да, заповядай. Извинявайте, колеги, един пропуск. По повод на източването на банката, във връзка с излязлата информация в медиите за средна заплата от 4800 лева някъде на новоназначени в банката, аз имам един въпрос и го обръщам си към господин Тренчев, да изясним ситуацията. Възможно ли е 700 души, 800 персонал на банките да бъдат там хора специалисти, а те да назначават нови хора срещу такава заплата? Специално се свързах с мои студенти, които сега са директори на клонове, масово на клонове на банки и държа да ви кажа, че заплатите на тези директори на клонове са между 1600 и 2000 лева. Какви са тези суми, които се плащат? И какви са тези юристи, които аз не зная в България колко юристи разбират от банково дело? Има ли въобще такова законодателство? Мисля, че няма специализирано в търговското право. Но при наличието на юристи в банките, аз не зная каква фирма и кой оценява кредитните досиета. И пак в тази връзка, моля ви, обърнете внимание на едно нещо. Основната философия на банковото законодателство в Европейския съюз и по света е защита на вложителите. Такова игнориране на интересите на вложителите, поставени на последно място в този казус, както в България, няма и не може да има никъде по света. Нито в Азия, нито в Африка. Уверявам ви, че това е точно така. Значи България не само пренебрегва европейските закони, а и вложителите. Имаше и такъв коментар, че процедурата относно ограничаване на свободното движение на капитали е открита не защото българските вложители могат да се защитат или някой иска да ги защити, а просто защото има един международен вложител, въпросните облигационери, чието права Европейския съюз ще защитава и покрай тях може би и нашите. Аз считам, че това е скандално в тази държава, ние да се борим за правата си, които са ни гарантирани по европейските закони. Благодаря ви. Извинявайте, и последно. Нашите изчисления показват, само на базата на документите, публикувани от квесторите и БНБ, че в момента в банката са налични 1,5 милиарда кешови пари. И това са сумите от 188 милиона от първия отчет, 700 милиона облигации, 100 милиона лева върнати от НУРТС кредит, 50 милиона върнати от Делян Пеевски и 480 милиона са заделените 8% върху депозитната база, минимални задължителни резерви на КТБ. Тоест, банката може перфектно да работи, като се приложи схема за ограничения към големите вложители. Благодаря ви. Сега давам думата на моята колежка. Тъй като имаше въпрос да отговоря, в момента, чрез нашите структури в двете банки, комплектуваме информация, за да изнесеме пред обществото данни, какви пари се пръскат. Уверявам ви, че сумите са впечатляващи не само за заплати, госпожо Ахундова, и за квесторите. Там има случаи, когато те не са работили по месец и повече и така нататък. Уверявам ви, че данните ще бъдат достатъчно впечатляващи и се надявам, че обществото няма да остане безразлично. Искам само още две допълнения. По моя преценка, аз никой не съм твърдял
нали, че съм компетентен банково, но тъй наречения формат 4+2, именно 4 работодателски и 2 синдикални представителни организации, най-големите структури в обществото изобщо, считаме, че има възможност новия парламент не да поиска отставката, а да отстрани, повтарям, целият управителен съвет. Сега, къде са ходили там разни хора, депесарчета, гейове и така, е друг въпрос. Говоря, че имат право да отстрани целият управителен съвет и може би това ще е и искане на този формат, веднага след провеждане на изборите. Що се касае до това, че ще ни скъсат от дела, което е безспорен факт, искам да прибавите към тия, които ще ни съдят, вероятно и една много голяма аудиторска компания, защото излиза, че нейната оценка, която е направена малко преди да се разрази драмата, е фалшива, а една голяма международна компания, бих казал огромна, мултинационална компания, не може да си позволи такъв удар върху авторитета и ще ни сандардисат. Само за сведение на така уважаемите журналисти, аз лично никога не бих желал срещу мене да тръгнат западни кантори, уверявам ви, познавам предостатъчно, 53 държави съм бил, кантори от типа Хоровиц, Боровиц и тия. Ще ни разбият. Техните хонорари ще са по-големи от присъдените на ищците суми. Ще ни побъркат. Тези престъпници, които са замислили цялата тая работа, те изобщо не си дават сметка, защото те имат, аршинчето им е толкова. То си мисли, че тия номера, като вървят в България и можеш да притиснеш някой и да го качиш на колата, да го качиш горе на Витуша и да го ограбиш, че това нещо върви и навън. Те изобщо не си дават сметка срещу какви сили тръгват. Проблема е, че сметката ще дойде при всички нас, уважаеми журналисти, оператори, зрители и така нататък. При всички нас ще дойде сметката. Затова това нещо трябва да се прекъсне и прекрати. И точно така, само допълнение, от една страна губиме минимум 10 милиарда, минимум. Отделно вече всички други проблеми, които се створят на България от гледна точка на загубеното доверие. Кой нормален инвеститор ще дойде в България? Самия народ. Кой ще си държи парите тук в тази държава? Представете си за какво говорим. А от друга страна просто трябва една елементарна подкрепа. Абсолютно нищо особено. Това, което направиха към ПИП и всичко ще бъде абсолютно нормално. Сега в тази посока искам да ви кажа, че KPMG, за които ставаше въпрос, доктор Тенчев каза, те са правили одити на БНБ. И значи ние трябва да си направим една много проста сметчица. Дали те са направили лош одит на БНБ и на КТБ, което е абсурдно, или просто обратното, БНБ сега се чуди как да се измъкне от ситуация и да фалират умишлено на една банка, която беше обявена за банка на годината няколко пъти, освен това и дадеха право да купи банка. Това е само месец преди това. Представете ли си в каква ситуация ни поставят изобщо пред, и не само пред KPMG, а пред всички чужди инвеститори. Сега давам думата на моята колежка Галя Сербезова. Искам думата и благодаря, че ме присъединихте, макар и в последния момент към трибуната, от която ще направя следното изказване. Вземам повод от последните думи, които каза моя колега Борис Михайлов. Става въпрос за следното. Господин Искров, аз ви уважавам, защото съм длъжна по закон и по презумпция. Друг е въпросът, чисто като човек, дали това е така. Няма да го коментирам, защото не е тема на разговора. Но искам да ви попитам. Вие, като гуверньор, да дадете ясен отговор на обществото. Предлагана ли е досега помощ от Европейската комисия? Имаме информация, че още в началото на кризата е предлагана нееднократно такава. Отказана ли е била и по какви съображения? Да, уважавам правото ви да се считате за независими и да мълчите. Но хората чакат. Чакат отговори, болни дечица. И цялото общество, бих казала. Искам да попитам също така, защо не беше сведено до знанието на обществеността, че има възможност да бъде попълнена липсата във фонда за гарантиране на държавните влогове с помощта на споразумение с други фондове
подобни на страни, членки на Европейския съюз. Моля ви, господин Искров, с цялото ми уважение към институцията, която представлявате, отговорете на тези наши въпроси. Бяхме наречени разплакани милионерчета, истерици, и то от видните държавни мъже. Ами, за съжаление са прави. Доведоха ни точно до такова състояние. Необходимост от приспивателни, хора с високо кръвно, вече и починали. Обобщавам казаното от една друга вложителка. С колко, какво, това беше по-интересно, а не какво се случва в действителност. И тъй като сме в предизборно време, ще кажа следното. Ние сме електорат. Не забравяйте. Никой, абсолютно никой не пое ясен и точен ангажимент към нас, че ще запази банковата стабилност. А тя минава през КТБ. Трябва да си го кажем крайно време. Затова ви моля, утре, на общонационалния протест, който ще се състои, хора, елате и ни подкрепете. Задръжте хората в България. Парите също. Ние искаме да останем и да живеем в родината си. Това е, което имам да кажа. Преди да дадем въпроси на журналистите, само да споделя с вас и да акцентирам вашето внимание върху един факт. Слагам си шапката този път като на изпълнителен директор на инвестиционен фонд. Вие знаете ли, че след случая с КТБ ние зареждаме единствено и само пари за оперативни разходи, въпреки че сме в друга банка? Не за друго, а защото акционерите във фонда вече нямат доверие в системата в България. И кой е виновен за това? Благодаря ви. Сега ще помоля журналистите за въпроси. Заповядайте. Може ли, Зорка Тошева се казвам, от БГНЕС съм тук. Първо, да ви помоля само да ни кажете, казват утре общонационален протест, да ни кажете с какво той ще е по-различен от тези, които отразявахме до момента. Вие сте пред БНБ много често и пред президентството веднъж отидохте. И къде ще се проведе също да ни кажете. И освен това, ако може само господин Тренчев, вие да ни кажете малко повече за това, което казахте за хората, които работят в заводите, в предприятията, че ги призовахте ги да излезнат също тях, да ни кажете приблизително за колко човека става въпрос. Вие казахте 80 хиляди по принцип. Нека да ви отговоря първо. Значи ние сме засипани от писма от колективи и икономически структури, които имат проблем или им предстои проблем с техните договори, изпълнения с оглед на тяхната обвързаност с КТБ. Като кредити, гаранции, които са получени там и така нататък. Аз ви казах, мисля, че все още хората там си мислят, че ще се намери решение на въпроса и изчакват. Моето лично впечатление е, че вече не може да се изчаква и че тези хора трябва да излязат на улицата и да заявят на висок глас, че техните интереси са застрашени и по този начин да окажат влияние върху институциите, които могат да решат проблема. Това нещо мисля да го направя в специално писмо, открито писмо и така нататък. Защото, уверявам ви, както вложителите, аз не спадам в тази група, големи или малки, няма значение. Така и много други обществени институции, синдикати, работодатели, омбудсман, комисия за финансов надзор, кой ли не в тази държава, разбира се, вие знаете кои пък се борят да стане точно обратното, нали? Полагат максимални усилия да не се случи непоправимото. Разберете, хора, дори президента ви казва нещо, което аз ви говоря от година и половина. Енергетиката е в състояние на свободно падане. КТБ може да люшне и вероятно ще люшне, ако не се намери решение, цялата финансова и икономическа система на България. И на целия този фон, ако затворят и газта на руско-украинска граница, разберете, от това държава не става.
Дори не ви повдигам въпроса какво е дереджето в здравеопазването. Виждате, че не могат да намерят едни 4,5 милиона да платят на напоителни системи. Има заплаха за получаване на заплатите към края на годината. Почнаха да ви говорят, че пенсии трябва да се намаляват. Слава Богу, веднага го отрекаха. Но за да се говори това нещо, значи нещата са страшни. Говори се за вдигане на вноските, намаляха. Винаги бяхме против, сега трябва да ги увеличават. Естествено, че трябва да ги увеличават. Но всичко това събрано на едно говори, че тая държава е в изключително тежко положение. И то докарано от нас самите, разберете, от наши сили. Няма нито агресия международна, нито кой знае колко големи природни бедствия. Има зловреден субективен фактор, взимаш за съжаление решение в тази държава на ключови позиции, които я съсипват. Това е колко са хората. Аз мога само да импровизирам, защото един завод се обади, на другия ден дойдат писма от два други и така нататък. Но по обща преценка, няколко стотин хиляди, говориме пряко и косвено, ще бъдат засегнати, ако се стигне до най-лошото. Няколко стотин хиляди. Тия хора ще идат на борсата. Държавата е длъжна по закон да им плаща. С кои пари, уважаеми журналисти? С кои пари? При положение, че има заплаха за заплатите на полицаите. Давате ли си сметка в каква спирала влиза държавата, за да накривим феса на определена малка група граждани, за съжаление, на възлови позиции? За да стане на тяхната. Тия хора залагат на карта цялата държава. Това е тъжната истина. И да продължа отговора на вашия въпрос. Заповядайте утре, ще видите. И виждам, че ви се държите за главата, ще трябва да се държите още повече. Знаете ли, търсят ни от всякъде вече осъзнати граждани, близки на човекът, който се самозапали преди година и нещо. Осъзнаха, че трябва да бъдат част от всички тези протести, за да решат и техните проблеми. В момента са във Варна. Утре ще бъдат навсякъде. Вижте, питате за протести. Айде аз, колкото и да е нескромно, ще кажа, че съм специалист по тия работи, защото няма значим протест в тази държава без наше участие. От зората на демокрацията някои от вас тогава са раждани. Какво искате от един протест? Протестът е форма, която определена група хора изразяват своето несъгласие с това, което става. Плакати, лозунги, свирки, шум и така нататък, речи, на които се изказва позиция. Разбира се, има и други протести. Има чупене и палене. Ако питате дали ще има чупене и палене, значи ние като културни граждани никога не сме призовавали за подобно развитие. Но разберете, че зависи от мотивацията на протестиращите индивиди. Тя може до такава степен да се взриви, че наистина се стигне до такива ексцесии. Както се стигна, примерно, за увеличаване на цените на тока и така. Впрочем, пак ни изненадаха с добра новина, нали? Айде сега 10%, след това още ще има, после още ще има и да видим кой откъде ще извади да плати тия цени. Някакви други въпроси, защото вече излизам от времето. Ако няма, аз искам да ви кажа само няколко думи. Значи, разберете, нашия народ може да изнася политици на килограм. Имаме страшно много политици. Аз се обръщам към целия български народ. Дайте да изберем един истински държавник. Дайте го намериме някъде, защото вече става страшно в тази държава. На нас ни трябва държавник. Това се обръщам и към тези, които се надяват да ни управляват. Излъчете държавник. Защото откакто България се освободила от турско робство, ние реално сме имали само един. Това е факт. И другото, което ще се обърна към вас и ще ви кажа към всички граждани. Не е важно за кой ще гласувате. Просто трябва да гласуваме на всяка цена, защото разбирате ли какво става? Отвратените не гласуваме.
напускаме страната. И кой остава? Остават отвратителните. Те идват на власт. Благодаря ви за пресконференцията. До нови срещи.